Валентинчина! Тодорчина! Едно малко котенце има тук на камерата с него. Мяу, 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 мяу. Се качиш ли? Я. Хайде, скачай. Идва. Тук си игра това. Играе си там, на мивката. Може би ще дойде да види. Сега, искаш рецепта за хляб с мая. Нямам мая. Имам квас. Кваса, виж какво стана. Беше половин буркан. Стана цял буркан. Его е целия на точки и на бубчички. Това значи, че живее и се развива много добре. Как се прави хляб? Хляба е много лесно. Използва се същия съд, който последно се е правил хляба. Тоест, ни ти пука, че е мръсен малко. Това не е мръсен, има брашно и нещо останало. Трябва ти везна, трябва ти квас, трябва ти съдинка, трябва ти 1 кг брашно. Ако нямаш 1 кг брашно, може да го направиш и с 2 или с половин, както си решиш. Включваш везната, слагаш купичката, зануляваш, тарираш. Трябва да почнеш от 0 грама. Грамове, не в аунци, не в друго. Така. Първо какво се прави? Първо почваме от кваса, за да можем да го разтворим. Колко добавяме? Половин буркан, примерно. Гледай се. Това е предостатъчно, даже е твърде много. Това са 285 грама. Болита. Трябва ти, за тези 285 грама ти остава за една палачинка тук, която аз ще си направим. Почва да ми текат лигите, само като си помисля за палачинки. Между другото идвам от гаража, затова съм с работните дрехи, съм малко мръсен, но пък за сметка на това си наточих ножа и сега ще покажа как се реже пакет с нож, който е доста остър. За целта, първо, трябва да разтворим този квас с вода. Колко вода ни трябва? Трябват ни 650 мл вода. Как се мерят? Слагат се вода в буркана. Примерно може и чешмяна. За хляба няма проблем, защото тя се пече водата. И това са, ако 800 мл, това горе-долу, като го гледам така е 600. Но аз не бих заложил на това нещо. Бих използвал или мерителна бехерова чаша, или директно трябва да гледаме на везната. Везната я занулявам. Тук е 285 грама. Станаха 293. Няма значение. Трябва ти 550 мл вода. 600 ли казах? Ако съм казал 600, може и 600, но 550 е по-добре. Според различните рецепти, които ще виж в интернет. Това са 508 грама, т.е. трябва ни още малко водичка. Колко малко? 550 грама станаха водата. Това вече не ни трябва. От тук нататък трябва ни сол. Колко сол? Сол на вкус. Аз добавям течна сол, която е разредена. Това е хималайска сол от Пловдив. Там я пакетират или каквото да я правят. Може и да не знам какво е, откъде идва. Трябват ни 3 големи лъжици сол. Нима питай за солта. Пита има допълнително 2,5. Ако трябва да... Това е много сол. Това малко повече. Anyways, 3 лъжици съм примерил, че става идеален хляб. Аз съм много гладен и почва да ми текат лигите. Сега, за да не се изцапаме с лъжицата. Просто трябва да разтворим кваса в водата с солта. Защо? Защото кваса трябва да достигне до всичкото брашно. И ако го направим, ако излюпкаме брашното отгоре, не мога да разтворим кваса. Той ще попие брашното водата и нищо няма да стане. От тук нататък, след като сме го направили, никаква мазнина, никакви такива, никакви петлея. Котенце, малко чилце, чакай малко. Стой мирно се. Така, от тук нататък аз мога да зануля. Защо? За да измеря дали са излъгали в магазина, като са ми дали този пакет и са казали това е 1 кг. Режа го, ето виж как се режеш с този нож, почти като халва е. Не можеш да разбереш какво става. Бувкаш 1 кг хляб. Аз па хляб, 1 кг брашно и хич да не ти пука. Гледаме сега на везната. Колко пише, нека да не лъжим хората. 1006 грама. Тия са ми дали супер много, но за сметка на това в последния пакет, предпоследния пакет бяха 998. Така че те имат да ми връщат. Сега, най-лесното нещо е, че аз, виж, забележи,
Аз съм мръсен малко тук, имам лепил, но аз няма да се изцапам при правенето на хляба. Няма мръсоти, няма мазноти. Имаме тая пластмасова работа, можете да се закупи отделно. Тя е за хляб. Тая лично съм я правил аз от капак от някакъв друг съд, но има такива за хляб специални. Сега, примерно, тая работа отдолу ни трябва вече. Гасим и прибираме в шкафът. В него. И сега, е така. Цък, цък, цък. Бъркаме. Не се цапаме. Само лекичко водата да бъде попита от брашното. Така. Така. Като ти умалее едната ръка, обръщаш другата. Аз се старая да си използвам и дясната ръка, доколкото е възможно. Така. Така. Разбъркваме, докато водата бъде попита. Това е 1 кг брашно и ще станат 2 големи хляба, които ще свършат до понеделник. Защото са много вкусни. И после, що съм бил 100 кг. 100 кг живо тегло. Сега, Тодорчина, тинчина, Валентинчина. Това беше цялата работа. Да, не се смей, не изпадай в шок и ужас и в паника. Това беше. Няма повече да месим. Защо? Защото ние сега ще го оставим да започне да работи. Сега е 7 часа горе-долу. Ей така го оставам, съвсем грубо. И изобщо не ме интересува. Ей така го оставам, това го избърсвам и оставам тази работа тук. Покривам го с... Малко се изцапах, аз не мога да не се изцапам. Значи аз на компютър да работя, пак се изцапам. Така ми е природата. Много обичам. Да, идеята е, че го покриваме с нещо си. Аз с това нещо си използвам една такава не претенциозна найлонова турбичка. Оставям го така и след 1 час, горе-долу, може и 2 часа, може и 3 часа, аз ще го разбъркам. Тогава вече той ще е бухнал малко, ще е наел и няма да цапа пък изобщо. И тогава пак с това ще го цък-цък-цък, ще го объркам 2-3 пъти и ще го оставя. И може преди да си легна, много е лесно, преди да си легна, разполовявам и вада го на тая, примерно, дъска. Разполовявам го наполовина, те са вече и 2 оформени хляба, той си е втасал горе-долу. Разполовявам го наполовина и го слагам директно в в тавата за печене. И сутринта, като стана, той ще е бомбастично голям. Това е единия вариант. Другия вариант е да го бъркам и да го оставя така за вечерта. След, примерно, 2-3 пъти по 2-3 минути цялостно бъркане. Не повече от това. Няма такова вадене, натискане, мачкане. Забрави братята хлебари да си гледат работата. Ще видиш какъв хляб ще стане утре, ще снимам. Какво иска да кажа? Да, това е другия вариант, да го бъркаш 2-3 пъти вечерта и да го оставиш, обаче не е на много топло. Трябва да не е прекалено топло, примерно тук в стаята 22-23 градуса. Може да му стане много топло и да избичи. Предпочита примерно 18 градуса. Тоест, ако го оставя на земята или на ниското или в коридора, там ще му е екстра. Сутринта, какво бих направил? Бих станал много рано, примерно в 6 часа. Разполовявам го наполовина тогава, или вада го, разполовявам го, оформям 2 хлебчета, слагам ги в тавата и чакам час, може би час и половина до 2 часа максимум, ама най-големия максимум, и паля фурната и газ напред. Там вече работата с фурната сме говорили много пъти. Ползата от това да го направиш сутринта това нещо е, че по-лесно се оформят хлябовете и няма да се разплескат през нощта, ако ги оставиш в тавата за печене директно. От друга страна, това, че ги разполвяваш сутринта, т.е. цялото това нещо, като го правиш, манипулираш сутринта, ти губи горе-долу час
2, защото трябва да чакаш пак малко да наеме да втаса, защото ти като го отрежеш, му прекъсваш втасовите процеси, ако има такава дума. Та, има плюсови и минуси, но цялата философия е така. Повече няма да се занимавам с това. Благодаря ти за вниманието. Ще имаш някакви въпроси, остави ги долу в коментарите. Чао!